Да, хора в неравностойно положение. Джавелинг се казва. Те и рака на баскетболното игрище. Така че сега първо започваме с сребърните медали. Те са за Джавелинг 2 с капитан Ивайло Вълчев. Заповядайте. Това е Джавелинг 2. Аплодисменти. Обърнете се към публиката. Сребърни медали за тях. Сребърни медали. А сега ще разберете. Златните медали са за Джавелинг 1 с капитан Николай Пейчовски. Останете тук всички да се направят една снимка обща. Заповядайте. Джавелинг 1. Сега нали можете да ги хванете и двата отбора. Да хванете и двата отбора за снимка. Моля ви се, обърнете се за снимка. Малко по-отдалече. Оттатък отляво също се снимат така до по-добра позиция са заели там.